Паник-атака е внезапен, много силен прилив на страх и тревожност, който идва без реална външна опасност. Тялото реагира така, сякаш сме в смъртна опасност, но реално това не е така. Това е кратък епизод от 5 до 20 минути. То е реакция на нервната система, която активира биологичния механизъм в нас: бий се или бягай. В тялото се отделя много адреналин, пулса се ускорява и всичко изглежда много страшно. Има много симптоми, като някой може да са физически, усеща се сърцебиене, задух, треперене, изпотяване, стягане в гърдите. Може също така да има и емоционални, страх, че ще умреш, че нещо страшно ще се случи. Причината за това е, най-обикновено ще разберете в процеса на видеото. Когато го изгледате до края, ще разберете защо се случва и как се случва. Но важното е да се знае, че паник-атаките не са страшни и тялото в този момент е претоварено от стрес и нервната система е в режим на аларма. Мозъкът тълкува съвсем безобидни реакции като заплаха. Тези паник-атаки може да се появяват еднократно или многократно в различни периоди. Обикновено има тригър, който активира това нещо. Това може да е мисъл, може да е нещо видяно, нещо чуто, може да е заобикалящата среда. И тук искам да ви дам пример за един млад мъж, който е на отговорен пост и има много задължения в работата си, и му предлагат да направи проект, като шефа му казва: ти си отговорен за този проект, само ти, и не трябва да се случи никаква грешка. Мъжът се съгласява, но отвътре в него веднага се появява напрежение. Започва да тече седмицата и идва момента на срещата, когато трябва да се представи проекта. И мъжът започва да има тези симптоми: сърцебиене, горещи вълни, задух, треперене на ръцете. И той се чуди какво се случва с него и не може да си обясни, а това всъщност е тази паник-атака. И тригърът при него е натрупаната отговорност. Този мъж много дълго време е бил силен и е поемал отговорност, не е казвал не, когато е трябвало да признае пред шефа си, че има нужда от почивка. И той е научен, че трябва да се справя и няма право на слабост. И тук кое нещо активира паник-атаката? Това е програмата, която този млад мъж има в своето подсъзнание, като още в детството неговия баща често му е казвал: мъжете не се оплакват, правят каквото трябва и се справят сами с ситуацията. И в това малко дете, в неговото подсъзнание се е запечатало, че не трябва да показва страх, не трябва да търси помощ и трябва да се справя мълчаливо и сам. И тази програма е провокирала тази паник-атака в тази среща, на която той представлява този проект, за който му е възложен от шефа му. И тук е много важно да се разбере, че всеки от нас има съзнание и подсъзнание. И в подсъзнанието се намират всички тези програми.
а не само програмите. Там се намират и 95% от нашето ежедневие, от нас самите. А в съзнанието има само 5%. Тези програми, които се намират в подсъзнанието, те са 21 пъти по-силни от неща, които се намират в съзнанието. Затова, когато такава програма за паника атака се активира и тя изразява точно тези симптоми, които изредих в този млад мъж, и той не знае какво се случва с него, и той е изплашен. И какво е разрешението? Как може да се помогне на този млад мъж? Той трябва да намери специалист, който работи с подсъзнанието. И такива специалисти има доста вече в България. И аз съм един от тези специалисти. Моето име е Йорданка Димова. Имам 45 години опит в традиционната медицина и сега се занимавам с работа с подсъзнанието. Ако вие сте се разпознали в този случай или пък имате паник атаки въз основа на други някакви тригъри или причини, можете да се свържете с мен или с някой от колегите, за да направим диагностика и да разберем как можем да ви помогнем. А сега ви пожелавам щастие!